Тази сутрин на BTV. На гости на Цолова са Мария Игнатова и Алекс Тараева, които разказват какво ще бъде шоуто «България търси талант». Важното беше за този формат да бъдем себе си и затова може би продуцентите са се спряли на нас двете, тъй като е важно тук да си освободен, да си весел, да можеш да иронизираш сам себе си, да контактуваш с участниците и така нататък, защото е много лесно да се подиграш на другите, но не е много лесно да се подиграш на себе си. Къде е Вика? Прозвуча така, сякаш ще я води да я предаши зад декора. Според мен ще я води на вълшебната си масичка. Скоро показвахме Ани в борбата и с непокорната маса. Любимата маса на Ани Цолова, която пуснахме господари на ефира. Какво е това? Не, няма да мога да се оправя. Какво трябва да направя? Виж. Можах ли? Какво трябва да направя сега с тази снимка? Имате ли Че имаме микрофон. за талант? Имаме твоя. Ето не. Видя ли, че не е лесно? Не знам дали е лесно, но ние видяхме, че Мария се справи с завидна лекота, при това от първия път. Браво, Мария! Докато Ани... Вижте за каква мъка става дума. Да си припомним. Гледаме тази сутрин на BTV. Сега ще отидем към следващата страница, пак посветена на това, което предприеха десните. Абе, доста бързичко върви този преглед на печата. Няма да ги виждате в детайли тези страници, така че ще гледате малко повече мен тази сутрин, защото масата е решила така. Ани, ако не я стегнеш тази маса, направо ще ти се качи на главата. Продължаваме с окротяването на опаричевата. Отиваме към следващата тема. 2 пъти R да натисна. Нека да опитаме. Да опитаме. Нека да опитаме. А това е нещо като рестартиране на масата. Сега ще отидем към следващата тема. Дали? Не се оправя масата. Тя не иска да показва в детайли страниците на вестниците. Иска да показвате мен, колеги. Ами не знам, колеги. Ще правите каквото иска масата. Покажа как изглежда карикатурата на Георги Челъков. Как изглежда карикатурата, посветена на... Много ще се надявам да видите тая карикатура. Надявай се. Най-добре за предни ръкави и се захвани по-сериозно с тази непокорна маса. Сега да видим масата дали ще поиска това, което искам и аз. Не го желаем. Тя, за съжаление, абсолютно блокира. Така си. Човек, особено ако е водиш на сутрешен телевизионен блок, трябва наистина да е готов за всякакви ситуации. А ако човека е хем водещ, хем готвещ, тогава ситуацията е още по-опасна, да знаеш.